добре дошли на един много епизод на Roblox, където днес стигаме в Фасмофобия или както играта се казва Blair. Но преди да започне, абонирайте се, лайквайте и споделяйте с приятели. А сега да ви запозная с гост. Това е най-хубавия гост, който винаги идва, Бождар, а това е гост номер 2, Алекс, който е Лембо. Да. Така, линк за канала на нашия приятел, гост, много така Rainbow Skin Алекс, има в описанието и ако искате му отидете да го последвате. Сега нека да започваме. Така, хора, вече сме в играта и нека ви кажем, няма да говорим на този път в Discord, ще говорим през Roblox, защото могат да ни чуват духовете така и е по-яко, има повече забава, затова да. Така. Да, и играем на Steel House, нещо Steel House, нещо такова, Nightmare. Как ще точно съм? Да. Взимам SOS камера аз. Така. Strong flashlight и камера. Айде. Много е тъмно. И ти си тъмно, ама нищо не съм ти казал. Окей. Трябва да намерите чай. Трябва да намерите къде има бушони. Алекс, да ти кажа една тайна. Когато видиш лампа, светка я, нали? Когато видиш ключ за лампа, я пусна. Добре. Ако има ток, няма ток. Намери тока. Какво? Опа, пусна. Намери тока. Добре, пускай. Пусна го вече. Аз за сега с SLS камерата нищо не съм намерил. Не е малко къщата, пише се, че е смал. Еми да. Добре, къщата. Опа. Намерих нещо за криене, ама не мога да го отворя. Намерих нож. Уби. Искам да убиеш духа, когато го уби. Добре. Опа, аз малко се отдалечих. Здравей, Джей, как сте? Така, тука. Опа, и ето тука. Тук в детската стая няма нищо. Тука. Човек направо ме изплаши. Тук има ли нещо? Не знам, аз с SLS камерата обикалям от 100 години, нищо няма. Аз със телефон обикалям от 100 години и нищо няма. Така. Колко светка лампата я изгася, бе? Къде има? Между другото... Тука има бушони. Какви бушони търсиш, бе? Бушони. Кружки, такива ключове за лампа. Добре, къщата е светла. Аз ще направя цялата да е светла. Сега като духа дойде, изведнъж няма да е светла. Какво свети лампата като нормален, бе? Не бе, това не е ли часовника? Не знам. Какъв часовник, бе? Ти си часовник. Добре. Ами, ето тя две. Ти с... Кой е с това? С температурата? Алекс. Ами гледай температура. Ами тук не е толкова ниско. Ама има такова. Що е мусор това? Тук е най-ниско до сега. Какво стана, бе? Край. Опа! Добре, аз скрия. Не хънтва. Аз пак искам да се скрия. Това е вент ли беше? Ами да. Аз къде да се скрия? Аз не знам къде да се скрия. В момента не хънтва. Кой? Да. Не. Защо няма места за криене? Мама е в гаража. О, не. Някой ми хвърли някаква топка от гаража. Какво става? Добре, гаража засякох някакви еме, се почва да обикалям още, ама... Хънтва ли? Добре. Ами не. Че е температурата 36, тук е 8. Къде сте, бе? Мазет. В мазете! Опа, там е. Чай да видя дали има SLS. В мазете! Ето го, тук е.
Има ли SOS? Това не е. Тропа! Аз не искам да умра, аз просто се чал. Няма такова SOS. Опа, там е. Там е, не ходи. Мале. Абе, човек, какво така те там? Тук моля паднеш там. Ей, тук слагам камера. А не, по-скоро е тук, е в тази стая, не там. Е тук е. Е тук има една камера. Къде бе? Не знам. Какво става, бе? Не. Има камера тук за мазето. Добре, то SOS го мятам, няма нищо. Добре. Кръстното в Дорс ли е? Ами нещо такова, да. Не, баш, ама да. Ма не трябва да Добре. държиш. О, майко! Това е за първи път, тази игра много е променена обаче. За първи път така се лупат Да, вратите и... аз по-добре да излезе навън. Отивам да гледам за госта. Чакай, че не мога да оцеля. Аз в гараж ще погледна. Ма не, в гараж е окей. Аз въобще си нямам и на идея какво се случва. Нищо не видях с това, че аз взех една книга в стията. Опа. И... Какво се вие, то аз така сложих тази камера, че... А защо не може да се скрие Дай- никъде? Дай това. Венакса, дай... Какво беше? Това, където се Spirit Box. Трябва още една... Абе, ти какво взе книга или... Да, дай Spirit Box. Аз се чакам. Дай Spirit Box, бе, искам аз да говорим. Чай, аз си го взема. Имаш книга. Трябва да сложа една трейл камера. Ми слагай, не Аз съм хънтва, това е добре, защото много... Абе, пичо, отстрани може да си влезе и излезе. Какво влиза тук? Опа. Не хънтва. Ако хънтваш, ще се затворят вратите. Главното. Нещо... Да. О. За първи път така отпочва, бе. Ама е да. демон. Какво ще е демон? Той до сега не е убил, ако е демон. Книга... Spirit Box. Чай, млъкнете! Ало? Чай. Where are you? Говори. Каза leave, веднага. По-добре leave. Абе, вижте ли в ляво пише? Leave, бе. В leave пише в ляво, бе. Лев, не излезте просто. Абе, Излезте. той каза хел. Не знам какво е казал, ама има Spirit Box. И какво Това друго? къща получава. Не съвсем нищо. Чай, Freezing Tempo може. Ти там ли си? Не си Не. там. Добре, SLS няма, защото ако имаш, сега съм видял. Аз имам още една видеокамера. Добре, знаете ли какво? Според мен може да е демон. Аз какво казах? Алекс, изпи една Sanity сода, че нямаш Sanity. Да, точно това щех да питам. За какво е тази сода? Аз мисля, че е против демона. Не, просто като имаш Sanity, като пиеш и като имаш повече Sanity... Сега се сега с круската, бе. В смисъл, като имаш по-малко Sanity, хънтва повече... хънтва, не, хънтва. Аз хънтва, бе. Как хънтва, бе? Аз съм долу, бе. Чакай, бе. Не, не видях чай. Тут някакво друго може. Чай. Знаех да взема един метод. Чакай, аз слагам камери. Оборудвам цялата стая с камери да огледаме периметъра. Добре, значи аз ще Окей. гледам. Аз стоям за още една камера, даже. Даже ако мога да я хвана и да ме гледаш на камерата. Тук след известно време намерихме едно нещо, което ще ни помогне да разобличиме какъв е духът. Чай, това голсторбове ли са? Това голсторбове ли са? Май виждам голсторбове. Значи или ламент, или е полтергайст. Голстолбове ли има? Да бе, виждам бе, не съм експерт, ама май са голсторбове.
Ами ако са бели точки, които плуват, да. Да. Ами да. Добре. Има много. Ghost Сега. Writing има как. Freezing температура Да, няма как. или е EMF 5, или е Ultraviolet. Ultraviolet или EMF. Окей. Вземе някой EMF. чай. Сега съм... Венак се изпие една Sanity сода, няма да е зле. Що бе? Аз съм 23 си. Дай да гръмна една. Чай. Сол, стой, със сол ще таковам. Аз вземам глоустик. Не бе, със сол ще таковам. Да бе, и се сложа глоустик като сука. Там къде се сложи сука. Къде бе? Отиваме към мазето. Тук може да се стигне до мазето. Не, аз съм модерни работи, не ги знам. Аз това ви го казах, Трябва камера, деца. Тя ме детектира. Да, добре, измислихме го, намерихме го, край. Полтергайст. Полтергайст. Алекс Полтергайст. Окей. Добре. Не го де. Така. Ето. Айде, давай газ. Да, колеги, първо успешна мисия. Все така. Най-добрите. Така. Айде. Тук трябва да се цъкне Leave Match. Тук има... Задържаш. Айде, аз качвам на тавана. И сме Да готови. паднеш. Вау. Achievement за Poltergeist. Просто да. Ние сме най-добрите ловачи. Ловци на духове. Така, в момента сме на Abandoned House, на Nightmare. Тая къща казва, че е Аз съм медиум. тука. Така, аз взимам... Какво има? Стана голям проблем, забравих да сложа нещата. Термометър, Кът. UV-Light и флашка. Така, Abandoned House отново, Nightmare, медиум къща е това. Трябва ми термометър. Взимам, какво да взема, взимам това, взимам... Чай бе, вие всичко за... SLS камерата, аз си обичам SLS. Да. Така. Какви предчувствия имате вие? Аз имам много. Аз имам, че това е изоставено и че може да има много... Тук е пуснат, защото винаги е откъде. Пикъпвам Бубудола. Направо я спасявам. Тук е студено. Бягайте! Крисе! Той отива точно към духа. Чай да гледам. Долу, пускаш го долу. Защо си взел кръст, майко? Не може, още хънтва. Добре. Ето го! Добре, знаете ли, значи аз в ума си мисля... Аз в ума... Алекс, ало? Не бе, колегата, айде. Съжалявам, Алекс беше опит. Да, се тествам купа и за Бога. Защо го пусна, човек? Аз съм забравил. Брат, аз си викам какъв е тоя демон, къде сме влезнали. Оле, Господа, так прости! Да ти викнем поп! Дано да живееш, дай чао. Къде си? Абе, толкова съм сляп, че не мога да видим. Дух! Това е помощ! Умря ли? Не бе, това си ти бе, защо си невидим? Как съм невидим, бе? Защо си невидим, бе? Невидим си, бе. Какво, бе? Вземи си вземи си SLS камера. И си вземи SLS. Вземи тая SLS камера. Служи, пусни я и се огледай.
и ще видиш как нещо невидимо търчи извън всичко. Казах ли ти? Абе, това е Алекс, бе. Абе, Абе, това е Алекс, бе. Я крикни, бе. Крикни, бе, това е Алекс, бе. а, о. Добре. Има плача, бе. Това искаме го да си нещо, Алекс как се движи. Абе, брат, аз откъдето... Абе, кой да е? Брат, аз си викам, what the fuck, какво е това? Аз направо се насрах. И излиза от къщата. Аз си викам, от какъв е то буснат дух, бе, брат. Аз си викам, ко виждал, някой виждал Алекс. Добре, SLS камера няма. Ти, Алекс, какво имаше? Като цяло. Той имаше ли не? Не знам, бе, какъв е. Но въпрос е. Той момчето се легнало там на Алекс, шкафа. тук може да се крие с мой човек, ама. Абе, човек, аз ме гони нещо, аз се чудя, къде е този капа дух, она вика, че вижда някакъв дет търчи. Абе, и така си беше, аз не излъгах. Алекс, знаех ли, че Алекс не? Те момчета са опитали да използва кръста. Той е дух. О, хелма. Ама няма никакъв дух, то е празно. Има само бели същества. Да, които гонят мен. Пуста, бе, това е. Разкри завесите. Да, бе. Я. Ей, там е. О. Ей, йо. О, Паранормал CMF в радара му. Фингърпринтове. Палец. И ръце. Ръка на вратата. Така, предлагам ти да се скриеме някъде, че в тази къща няма да живееме. Етко се скрием аз. И аз идвам с тебе. И го отбелязвам. Така. Имаме Ghostwriting. Какъв Ultraviolet. Така, аз още имам чувство, че е демон. Така. Така. И до там. И до там, да. Направихме нещо, ама нищо не направихме. успявам да открадна свикам температурите. Добре, не моля се метна от тази дупка, бе, хора, бе. Защо трябва да се... Какво се правя там? Просто искам да се метна, не ми е комфортно в тая къща. Насрах се, как ми излизаш изведнъж направо, брат. Ама ела с мене! Чакай, бе, отивам да взема неща още. Аз нямам как камера. Spirit Box взел ли си? Не, аз нямам камера и термометър. Добре, Извинявай. взимам Spirit Box, взимам Ghostwriting Book и Spirit... Да. Чакай, нямам спринт. Дай да го пазим всъщност. Дай лека полека. Да, той е, да. Добра идея. Покажи се, оттам. Там къде си излезнал? По-добре не му говори, така че това момчето ще изяде на втората секунда. 0.10, тук е. Какво? Отивам да... Така. Тук отидох да говоря с него, не проговори, затова се скрих и почнах да чакам Венакса. Но докато чаках, духът просто почва да хънтва и накрая ни уби всички. Така. Следващата игра, не знам на коя къща. Кога, бе? Ние Окей. тук съм слезнахме, бе. Get Under, един такова, да. Какво да взема? SLS камерата. Що е Коледа, бе?
Тая къща май е нова, бе. Да, бе, Не някаква... знам, не някаква мисля, че е много нова, защото е грамаданска. Коледа. Абе, има хубава камера. Тя. Я, дай да я вземем. Брат, някой си оставил GoPro-то тук. Нека светне, бе, или? Ами, то няма Няма лампа. ток. Няма Намери- ток, аз се опитах. Така, хора, ако се чуете какво стана с миналата игра, духа просто полудя, хънтва 10 минути и Нула накрая ни градуса. уби всички. Да. Да, опа. Какво? Опа! Термометъра, такова Духа е температура. тука. Некъде тук е. Що, какво, как? Тук беше. Уникално. Тук. тук некъде. Как го измисли? Как измисли? Еми, 0,10 Не, температура. това е... Тук е. Да, аз съм зле, защото трябва да е под 0. Не, бе. За да има Тук е температура. 0,10 значи е тук е. От сега ви казвам тук. Добре, значи няма SLS, 69. пускаме книга и Spirit Box. Стойте, ще пускам книга и Spirit Box. О, то точно до изхода, перфектно. Да, Перфект. Венак 100 път без виджаборти. Да, ще се опитам. Това какво е? Парзалка, Алекс. Кука. Добре. Лука. Кука, бе, каква? Люк ста. Стой, аз ще взема, ще говоря. Стой, аз ще говоря, бе. Абе, вземам всичко, бе. Айде, газ. Добре, ще се разпиша на две. Не, няма хабиме книгите. Те са важни. Той момчето се запази с кръст. С кръст. Не знаеш как да го използваш. Алекс, хвърли кръста там. Да, верно, защото ако тръгне да хънтва, май гори. Нещо такова беше. Да, и... Къде да го хвърна? Тук ли? Ами тук. Ами там, където е това духа. Добре. Така. Приятелю, тук ли си и жив ли си? Ами аз говоря, ти говори си, накрая всички говорим. А защо не ми даде да го Френдли поставя? ли си, бе, момчето? Абе, просто го метни. Where are you? Айде, говори, А. бе. Срамежлив ли си? Къв си? Ей, тук. Айде. Не говори. Нещо се е нацупил. Днеска нещо не му е ден. Добре, отново нищо не сме намерили, хора. Това люле се лже. Да, бе, аз го залулях. Добре, за сега 0, нищо и половина. Всеки случай. Къде име, бе? ИМФ-а Да, 5, нека ви кажа. 4, 2. Тук на вратата 2, брат. Я ми го дай. На вратата е 2. На вратата беше 2. Нещо за 20. Лека намалява тук, бе. Ами не знам, то тук Яко. имаше 2. ИМФ-а беше 2 тук. Абе, той може ли да е на двора? Не 0,10. мисля. Да се качва. Навсякъде е студено, човек, ама там е най-студено, където бяхме. Тук с някаква надежда почнах да гледам камерите за Ghost Orb. Добре, Може да се метнем? Не. Някой се изсра. добре, какво трябва чайте са? Нямам никаква идея въобще. Няма как да има температура. Тази температурата няма да го намерим. И аз защо дойдох тук, не знам. Една сода да изпия. Няма да излезе. То всички трябва да изпиеме по няколко соди, човек. Да, Има- сме на соди. Аз съм на 11, ти си на 0, Алекс е на 30. Аз на колко съм? На 0 и Алекс беше на 0.
Разбирам. Да. Пийте по едно. То Добре. тя нямаме повече. Нищо, бе. Това се казва къде е духа. О, да. Това, добре, че го имаме това. Аз съм купил всичко, бе. Добре, че си. Чай да... Дай, Чакай, може ли аз да видим? Къде е, бе? Къде е ти духче? Опа, духче. Тук полудява. Тук От премигна, аз съм тук. Искам да видя нещо. Стъпки. Каза Не, ли? стъпки, мисля, Каза... че- Ама той говори, бе! Добре, сега това трябва ли го кажем, че говори? Не. Не сам. Нагоре според мен. Не. Хънтва! Не, показа се. Човек. Жив ли си, ало? Аз съм жив. Умря ли, бе? Не е умрял. Тук е. Не, не е Или умрял. Не е умрял. Има мазе. Чакай, бе, това... Аз видях духа, бе. Къде, бе? Е, там в една стая беше, там го видях, бе, човек. Да, бе, Е, тук тука. беше, е тук. Е, тук беше, аз го видях със собствените си очи, даже на видеото ще се види. Вдясно, където първо си мислихме, че е. Аз си викам, че хънтва. Да, бе, и аз нещо, аз си казвам, ай да бегам, защото ще ме хънтне. Чай да погледам през прозореца. Видях нещо. Да гледам на камера. се мърда. Добре, санитито ни е зле. Това също не мисля как ще го взема. Тая къща е много голяма. Абсолютно никакви евиденсове не сме открили за духа. Премигва там. Добре, знаеш ли какво? Ghost Orb би трябвало да има. Абе, знаете ли какво? Според мен е Ghost Orb. Ghost Orb. Май. Не знам. Бели точки падат. Ghost Orb, Ghost Orb, Ghost Orb. Ало, Да, Ghost Orb. окей. Кой може да е харал? Добре. Не знам. Вие също не... Вие пак нямате санити. Аз защо имам санити? Това пак се побърква. Добре. Чай. Отиваме да гледаме духовете. Така. Нещо каза. Колега, гледам параметъра, не виждаш ли? Няма нищо. Ghost Orb има. Как, бе? Има, бе, видях там в стаята, къде е с дивана. Значи, слушай са. Аз правя моята тактика да гледам духовете. Торбове, които Ghost Orb съм наполовина сигурен. Да. Дори не съм сигурен, че имаше Ghost Orb. Сега, хора, ако гледате и такова и видите някъде Ghost Orb, моля ви кажете дали наистина е Ghost Orb или е някаква снежинка отвън. Но съм напълно сигурен, че видях няколко Ghost Orb.
Ето, буквално тук имаше, не знам, ще ги видите на видеото. Тук беше едната и тук беше другата. Ето, тук мина отгоре. Добре, това Ghost Rovec. Лампата мига, премига. 0. Умирате ли? Опа, показа се. Хънтва. Ако хора се чуете как умрях, той се спална пред вратата, аз се наврях в него, Алекс беше вляво и мене ме уби, защото бях в него. Умряхте. Ти жив ли си? Умря си. Да, аз съм жив. Още ли хънтва? Стой. Не мисля. Всичко. Не Май хънтва. окей. Що? Не бе, аз отворих. Тъпичко. Минус. Най-главния. Чай бе, да видим. Не, тупа. Добре, знаете ли какво? Пишете в коментарите кой мислите, че е. Ламент. Сега видим, ще потърся тук. Ще погледам и който най-така ми изглежда. Така. Мисля, че е той. Ламента. Аз съм за ламента, брат. Вотва е ламента и да бягам. О, не. Хънтва. Или не хънтва, Не не знам, хънтва. ама... Ако хънтва, се затваря вратата, заедно избягаш. Да, верно, забравих. Ама аз защо я отворих? Защото беше защото спрял да при- хънтва. Като спре да хънтва, се отваря вратата. Да, забравих. Добре, дано да е то дух, не знам, просто О, искам и аз да скоча много отгоре. много трудно беше това. Не знам. Според мен е ламент. Они. Бая трудничък беше това, не можахме. И благодаря хора, че гледахте. Ако ви харесва се, абонирайте, лайквайте, споделяйте, приятели и очаквайте, може би, следващия епизод на тази игра. А от нас, чао! Чао! Чао!